No, dobre si počítal Stavfest. No, jak bys? Dobre si počítal. Ten teda nešto pouľal. A, bež tu stát. A bež si počítal? Ah, nie. Ale, nie, teda nešto pouľal. A, Tva drží svoj šerát. A, da, no, ne, teda da je nešto pogledam, podelene, konferencije. Bilo to, če svrši, obače je hodata še ustane. Готови сме. Айде си ходим. Здравейте! Започват новините на Open Fest. Днес е 3 ноември 2012, а аз съм Няма кой Столма. Здравейте! Аз съм Дим да ме няма Ада. А аз съм много тактичен Тома. Извънземни започнаха да бродят из коридорите на конференцията. Беше установено, че програмисти при среща с тях губят ума и дума, а системни администратори изтърват клавиатурите си. Извънземни. Нареждането на реквизита в IETS се оказа сложна задача за хората. Въпреки трудностите обаче, всяко нещо си отиде на място. Армия от софтуерни инженери штурмува военния клуб. Военния клуб капитулира безусловно, с което отвори вратите за свободата. Отворена? Група терористи бяха заловени да облъчват хората с мифи сигнали и да ги лъжат, че им пускат интернет. Облъчени? За презентацията на Simple Studio културно се настаниха да гледат няколко души. В препълната зала така не стана ясно кой точно раздава олиото. Мазни? Петима видни гости говориха на конференцията. И никой не ги разбра. Мълчани? На заседание на тайния комитет на Open Source сектата бе разкрито зайче на Несе Боб. За изненада на всички, зайчето бе по-красиво от Явор Колев. Зайо? Организаторите се бяха погрижили за постигане на пингвински форми. Лекторите самоотвержено се включиха с поклащаща се походка и с издуто коремче. Биромили? След разклащането от количеството бира, големите инфраструктурни проекти съвсем довършиха сградата. Срутани? Wireless-а на конференцията ни беше толкова стабилен, като че ли вървеше на Windows. Рестартчо? Конференцията се сблъска с новите модни тенденции и по дълги обектив на големия майстор закрачиха красиви създания. Моделчо? Понеже на повечето лектори им беше за първи път, не успяха да свършат на време. На лайтинг доковете! За да не бъдат съвсем безполезни по време на почивките, гостите бяха принудени да кримпват кабели. Кримпва ли? За повече от 2 месеца неизвестна куриерска фирма успя да не достави специална пратка до тайния комитет на Open Source сектата. Видни деятели обаче гониха румънските камиони, за да спасят свещените свитъци. Преследвани? Всяка година Open Fest бива катализатор за политически избори или знакови убийства. Ако такива не се случат, то грипна епидемия ще залее страната. Извънредни новини. Жалките ни актьорски умения гледахте благодарение на нашите спонсори. GitHub, MTEL, HostBG, Expert.org, OpenIntegra и SiteGround. През годините неотлучни партньори на OpenFest бяха O'Reilly, Linux за българи, LUX и тази година фирма Olimex. Ако имате телефон, таблет, а дори фотоапарат, можете да се включите в нашия фотоконкурс и да участвате за една от 3 готини награди, които сме ви избрали. 2 статива и 1 кърпичка да си изтриете обективчетата. Ако сте с вързани ръце или изключително бързи,
можете да се включите в нашия Server Challenge. Тази година сме избрали изключително атрактивни награди, като започваме с едно Raspberry Pi и ще подарим на второ и трето място Multitool Framework и Multitool CLIPTOOL. През двата дни на конференцията, отвън в лоето ще видите две маси, на които се мотат голямо количество кабели и платки. Не се тревожете, няма да ви пускаме тока. Там се помещава нашия Hardware Hackathon. Ще можете да се запознаете с различни видове Open Source Hardware и да си поиграете с него. Екипите или хората, които завършат хардуерен проект по време на конференцията, ще могат да задържат хардуера за себе си. Задължително трябва да посетите регистрацията ни пред зала София и да вземете своята гривничка за конференцията. С тази гривна получавате 10% отстъпка от ресторанти One Coffee и Quattro Stagioni. Със същата гривничка в неделя ще можете да влезете в клуб Rocket, където ще можете да се наслаждавате заедно с нашите приятели от GitHub на безплатна бира. И за накрая,